Циклони с океански произход един след друг ще достигат западните територии на континента. Динамичното време в Западна и Централна Европа ще продължава, а Балканите ще бъдат в периферията на активните атмосферни процеси. Валежи и силни ветрове ще има в Прибалтика и в северните части на Русия. Там ще продължава да вали слаб сняг. По-съществени дъждове се очакват във Франция и в Германия, а в Австрия дъжд и сняг. Слънчево и топло за сезона ще се задържи времето по Средиземноморието. В сряда минималните температури ще бъдат от минус 3 до 2 градуса, по Черноморското крайбрежие 3-4. След временно намаление на облаците, следобед отново ще се заоблачи и при вечер в западната половина от страната ще завали дъжд, преминаващ в сняг. Има условия за поледици. Вятърът ще бъде свеж от северозапад. Максималните температури ще бъдат от 8 до 13 градуса. В четвъртък с усилване на вятъра от северозапад ще проникне по-студен въздух. Валежите в западните райони бързо ще спират. След обед облаците ще се разкъсват. В петък повече облачност с условия за превалявания от дъжд ще има над Западна България. През нощта срещу събота ще вали мокър сняг, като валежите ще достигнат до Черноморието. В събота ще бъде ветровито. Западният вятър ще подгони облаците на изток и през деня ще има повече слънце. В неделя ще бъде слънчево, вятърът ще отслабне.